Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Навършиха се 105 години от Добруджанската епопея. Това е най-яркият период за българската армия по време на Първата световна война. През летните и есенните месеци на 1916 година войските на генерал Стефан Тошев с подкрепата на една немска бригада и две турски дивизии изтласкват руските и румънските сили от Добруджа. На 6 декември българската армия влиза в Букурещ, а румънския крал напуска столицата. Днес мой гост в предаването е историкът доктор Светослав Живков, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Останете с нас. Казвам добър вечер на доктор Светослав Живков. Добър вечер. Доктор Живков, влиза нашата армия в Букурещ в края на 1916 година. И какво се случва оттам нататък? Ами оттам нататък, 6 декември 1916 година, да, влизат българските части, заедно с техните съюзници по това време, германските, австро-унгарските части. От тази гледна точка, като че ли войната на тогавашния Добруджански фронт или румънски фронт, да го наречем, защото то не е само в Добруджа, сякаш изглежда решена, но не съвсем, защото румънските части се изтегнат на север, включително и румънското правителство в Яш, източно, в така да се каже, румънска Молдова. И оттам продължава известна съпротива, докато всъщност в играта е големия съюзник на румънците по това време, именно Русия. Октомврийската революция и излизането на, така да се каже, на Русия от Първата световна война, санкционирано с Брест-Литовския договор, окончателно 3 март 1918 година, фактически лишава от основен съюзник и румънците, и те капитулират. Трябва да кажем, още в края на 17-та година е подписано примирието в Окшани, едно граче североисточно от Букурещ. И фактически имаме един мирен договор, Букурещкият мирен договор от 7 май, който на пръв поглед решава проблема на България и на нейните съюзници, разбира се, така в Добруджа и северно от Дунав. За наше съжаление, поради общия ход на войната, както знаем, България е на страната на загубилите, да, войната, и няколко месеца по-късно, в края на септември 18 година, ние капитулираме с Солунското примирие. Малко по-късно справят това и нашите съюзници. Фактически още с Компиенското примирие между Германия и Антантата са денонсирани всички военновремени договори, изключени между Германия, нейните съюзници от една страна и други държави, които не са признати от Франция, Великобритания, от водещите държави от Антантата. Случва ли се някакъв, така да го речем, нонсенс? От една страна България се справя чудесно, но от друга страна на бойното поле, разбира се, но от друга страна, поради това, че е в губещата коалиция, няма как да реализира трайно своите постижения. Еми да, значи войната срещу Румъния е част от глобалния световен конфликт в края на краищата. Българската войска си свършва отлично работата. В края на краищата ние дори в момента, в който капитулираме в Солун, на север няма проблеми от военно естество, така да се каже. Сега може веднага да обвиним нашата дипломация за недалновидна и прочее, но сега то проблемът е още през 15-та година, че България влиза на страната на губещите. Но нека да кажем, че през лято и есента на 15-та година още никой не знае, че Германия ще загуби войната. Нещо повече, централните сили са по-скоро в възходящ тренд военен. Щатите още не са влезнали във войната и през 16-та година ситуацията не е много по-различна, трябва да кажем. Нека това да някакси да прозвучи не за толкова за оправдание, колкото за обяснение на ситуацията. Дори в чисто локален, регионален план, българската дипломация добре си свършва работа, защото Букурещкият договор, който ние сключваме на 7 май с Румъния, той връща на България Южна Добруджа. Нещо повече, дава едно допълнително териториално разширение, няколко километра изтегля границата на север в днешна Румъния, южно от Констанца, разбира се, не чак до Констанца. Да, българските претенции по това време са и за северно Добруджа. Имаме такъв българо-германски спор в края на краищата, който, докато се разреши, всъщност централните сили капитулират. Но пак казвам, това се дължи на общия ход на войната, не конкретно на сражението в Добруджа и на военния успех, който безспорно България инкасира там. Причината България да предпочете тази страна, която се оказва страната на губещите в Първата световна война, доктор Живков, не се ли дължи на обстоятелството, че
очакванията на българския политически елит са, че в рамките на тази коалиция страната ни в по-пълна степен би могла да реализира националните си интереси. Да, значи ориентацията на България в така, това междублоково противопоставяне е пряка функция от последиците от Балканските войни. Да. В края на краищата през 14-15 година ние сме загубили вече Южна Добруджа. Нека да кажем, че в НЙОИ няколко години по-късно, това, което се прави по отношение на северната граница, е, че всъщност той един вид утвърждава и възстановява границата такава, каквато е към след Балканските войни. Нали, България губи Южна Добруджа още през още с Букурешкия договор от 13-та година. Да. В края на краищата през 14-та и особено през 1915 година централните сили обещават и трябва да кажем, че изпълняват своите обещания още в хода на войната България да си възстанови най-вече, разбира се, става дума за Варварска Македония. Също така голяма част от Поморавието, границата на България достига до Велика Морава. Нали, да не говорим за територията с Гърция и по отношение на Румъния. Специално тайния договор българо-германски, така да се каже, от края на август 15-та година по отношение на Добруджа гласи, че ако Румъния влезе във войната, защото Румъния една година, както виждаме, е неутрална, допълнително, ако Румъния влезе във войната на страната на противниците и при военен успех България ще вземе Южна Добруджа с известна ректификация териториална. Еми, това е постигнато. Въпросът е, че е постигнато във военно време и в последствие, предвид изхода окончателно на войната, всъщност се оказва, че това е една, както професор Минчо Семов написа, част от тези обречени победи, да, на българската армия. Споменахме вече името на генерал Стефан Тошев, който командва Трета армия по това време. Да споменем обаче името и на генерал Иван Колев, който е основоположник на българската кавалерия. Всъщност, това ли са двете основни фигури в Добруджанската епопея? Но там фигурите са много. Значи, нали, генерал Стефан Тошев, той е командващ наистина Трета българска армия. Това е тази българска част, която се сражава. Около 60-70 хиляди души на Добруджанският и въобще на Северният фронт. Разбира се, генерал Иван Колев, който е с основен принос за успеха при Добрич. Нека да кажем, че в началото на септември 16-та година, в периода някъде между 3 и 7 септември, българската Трета българска армия води паралелно две много важни сражения. Буквално успоредно по едно и също време. Значи, едното е Тутраканската епопея, превземането на Тутракан буквално, докато другото е, и там е генерал Колев е най-активен, това е отбраната на Добрич. Българските войски влизат в Добрич 2-3 септември без някакви сражения, но в последствие пристигат от север румънски и руски части, нека да кажем. И тук е тази голяма роля на кавалерията на Иван Колев, който успява така да отблъсне този опит на румънците и сръбски и руските им съюзници. Има и малко сръбски части, впрочем, там. Да отблъсне и фактически към средата на септември българската войска да излезе на съвременната българо-румънска граница. Има и други. Панталей Киселов, Стефан Нойков, Стефан Нерезов, който е началник щаб на Трета армия и в последствие ще замени малко по-късно ще замени Стефан Тошев като началник на Трета армия. И така. Добре известно е, че след края на Първата световна война България е решена от възможността да, или макар и да не е решена напълно, възможността и да развива своя армия и като човешки ресурси в технологично отношение са силно ограничени, доктор Живков, но все пак тези битки, проведени от генерал Тошев, генерал Колев, останалите военноначалници, които вие споменахте, дават ли по някакъв начин тласък на развитието на българската армия? Вижте, значи, пряко може би не, в края на краищата българската армия, нейното възстановяване е въпрос на международни договорености и то започва да се случва едва така средата на 30-те години, след 33-34-та година, но споменото тези сражения и тук трябва и това да кажем, българската държава след 1919 година отдава, така да се каже, спомен, чест на тези сражения, годишните от тях се превръщат в част от церемониала в българската държава и в някаква степен поддържат духа на българите. Да. И това, че в края на краищата нищо не е вечно и че всичко подлежи на някаква промяна. И в този смисъл, може би, наистина тези сражения държат самочувствието на българите в някаква степен, тъй като това е много силно принизено от погрома в НЙОИ и въобще от първата, така наречената втора национална катастрофа, но все пак тези успехи по някакъв начин държат бойния дух и в последствие, както знаем, българската армия ще бъде възстановена на някакви задоволителни, така да кажем, равнища през 30-те години, доста бързо.
българската историография отдала ли е дължимото на, на всичко това, което наричаме Добруджанска епопея и конкретно на, на личността на генерал Иван Колев? Той е известен и като, като защитника на Добруджа. Питам ви по този начин, защото все пак той има една така позиция по отношение на, на Русия тогава, която поне до преди 30 години трудно би могла да се приеме в, в българската наука. Ами вижте, значи, да не, айде до преди 30, но до преди 40 години тази, тези български военни успехи бяха някакси така избутвани на заден план поради една проста причина. Край на кращата, това е първият случай, в който български войски се сражават директно срещу руски. И то много успешно. И то успешно, да. Вярно, че руските части не са много там. Генерал Зайкончонски с едно такава доста трудно за произнасяне име е там на помощ на руските части. От друга страна пък на българска страна, особено при Кубадин през октомври се сражават няколко турски дивизии. Да. И по време на комунистическия режим това не беше така особено политически удачно да се набляга толкова. Разбира се, в така академичните изследвания се споменаваха тези неща. Акцента беше, че едва ли не обикновените български, руски войници се побъртинявали там и така нататък. Не, че няма подобни случаи, но те са единични и са по-скоро побъртинявани с пленени руски войски. След като вече сме ги разгромили и сме ги пратили на север от Прут. Някъде, може би, от началото на 80-те години започва да се от по-сериозно внимание да се обръща на този въпрос. И разбира се, вече след тръгването на режима, доста неща се понаписаха. Академик Георги Марков има едно цяло, всъщност две големи монографии за участието на България в Първата световна война, особено във втората всъщност, отделя внимание и на сраженията в Добруджа. Много активни са, ако щете, дори регионалните музеи, нали, в Добрич. Често се всяка година се правят и научни конференции. Така че, мисля, че вече до голяма степен историческата наука навакса това изоставане, или как да се израза. Разбира се, и в обществото мисля, че вече темата е сравнително позната. Вече повечето българи знаят, разбира се, без детайли, в крайна сметка обикновения българи не му и това работа, но знае за тези сражения. Особено българите, които са в онзи край, там това е, за тях това е повод и заместна гордост. Доктор Живко, благодаря ви, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Разбира се, се надявам и занапред да продължавате да получавате нашите, да приемате нашите покани. С най-голямо удоволствие. Аз се благодаря за поканата. Уважаеми зрители, следва кратка пауза, след което пресечна точка продължава. Останете с нас.